Беше тежко вчера. Вчера положението беше много тежко и днес трябва да се изкупим с един добър рън. Едно първо място, да видим какво ни очаква. О май гад, the lost. Перфектно. Перфектно, чувствам се добре. Чувствам се добре за lost рън днес. Имаме holy mantle и ключа. Което е nice. В смисъл, миналия път бяхме много unlucky. Имам нова клавиатура между другото и ще видим как ще се справим с нея. Тъй като не съм я ползвал при. Но като цяло лост рановете са нещо доста приятно. Range down не е приятно обаче. Тук ако ни ударат, губим. В смисъл, защото не може да излезем от стаята. Така че трябва да не ни удрят. Range down определено не помага. Няма проблеми, приятеле. Няма проблеми. Имаме го. Освен ако не ни изтролят паяците. Което е много възможно. Защото паяците са най-лошия враг на Далост, съм забелязал. И мухите, всъщност умрях от муха, онзи път като правих босръша. Но имаме Holy Mantle, Holy Mantle е стронг. Което означава, че няма да рероваме Holy Mantle при всяко положение. Добре, тук няма да стъпвам дори с Holy Mantle, не мисля, че е добра идея. Имаме Tinted Rock, който, в принцип, има смисъл да гърмим до толкова, че може да ни излезе Small Rock. Както знаем, Small Rock е Strong. Дай ми мухи! Дай ми мухи за Easy Clear. Няма мухи за Easy Clear. Я мухи за Hard Clear. Трябва да почна да играя да Lost повече. Определено не се чувствам достатъчно добър. Binding of Isaac Player в момента за да... В смисъл, в много лоша форма съм. Играя слабо. Специално не се справям добре. Имаме Item Stay. О, не човек. Не ми казвай, че Daily Run е без Item Stay. Това е мега тъпо. What? Това е супер долно. Ако сме без Item Stay. Мисля, че ако стоят тук сме в безопасност. Или може би не. Може би не. Аха, малки алоки. Трябва да се пазим от дупките. Не. Добре, не ми за Holy Mantle. Така че всичко е наред. Това малкия Локи много ми прилича на Шулкър от Майнкрафт. С тези топки. Това не знам дали съм го казвал преди. Мисля си го от известно време, но... Май никога не съм го прокоментирал. Дай. Наби топките. Искам да го гръмна... Не! Искам да го гръмна с някой от неговите бомби. Но, това е доста... трудна задача. Така... Айде! Малък Локи. Ей, това ми беше Holy Mantle. Това не беше хубаво. Беше крайно нежелателно. Пак имаме такова. Айде, умирай. Оф, още една топка. И дупка! И още една топка. Айде, де. Боксов стъф! О! Кърфт Хорн! Да, моля! Emperor, да, моля. Да. Мога да взривя тайна стая. Имаме един Tinted Rock, всъщност. Да, тук 100% тайна стая. Дайте видим тайната стая. Може да има нещо яко в нея. Или смърт. Нещо яко или смърт. Nothing to do here. И аки. Благодаря ти, игра за акито, което ми даде толкова щедро, имаме демидж вече. Трябва да направим девилдио. Дано не сме в Север 2. Дано не сме в Север. Burning Basement. Пак може да има хаунт между другото в Burning Basement. О, това е... атрактивно. Добре. Чисти сме тука. Имам Emperor карта, принципно. Което означава, че бих могъл да убера това. Чайте ви. Addicted. Все още не знам какво прави това хапче. Освен да ме кара да се клатя. Не ми променя нищо. Имаме ланшот акита. Ланшот акита винаги е най-добре. Най-добрите акита са ланшот акитата. Когато имаме 3 демидж, може да ги ланшотваме, защото са на 3 кръв.
Имаме още един Tinted Rock. Което е найс. Имаме от тези мухи. Така. Имаме батерия. На предмет, който няма. Искам да се убедя, че няма майтъм стая. О, Кръфт Хорн е толкова силен. Благодаря ти, игра. За този Кръфт Хорн. Мога да мина през магазина. Между другото и да взрива шопкипера. Мисля, че има тайна стая тук. Но принципно бих желал да взрива шопкипера. Ако изкараме стопвоч в някои от магазините, бихме могли да направим нещо много могъщо. Така, тук няма нищо. Така че даваме един ключ за нищо. Шопкипера няма да го взривам, тъй като Devil Dealer ни е 100%. Тайната стая ще я отворя. За да видя какво има в нея. Отново от такава тайна стая. От любимите ми. Добре. Маршо тука. Това дава ли точки? Не, не дава точки. Така. Притеснявам се от боса. В смисъл самата идея за боса ме вводява. Че може да бъде The Hound. Искам и чаленджа. Губа супер много време, но нямам бърза работа, тъй като тук няма да поемаме... Чакайте сега. Тук имаше някаква цака с тея бурята. О, хайде да отидем да направим чаленджа. Стига сме се легавили. Чакайте да избутам бурето. О, окей, без да искам влязах при боса. Не, човек! Не е честно. Монстро на метро ли? Монстро на метро ли? Много рано изгубихме Холи Мантала. Много лошо. Трябва да му следя в Меле Рейндж общо взето. За да съм сейф. Но пак може да му върже с един определен тип стрели. Ей, умрите! Дайте видим Devil Dealer. Ако има... О, дай ми този. Tier Sup. Уоу. Очаквах да е Крампус, не такова. Демон бебе. Хайде да отидем да направим чаленджа. Нямам достатъчно бомби за тинтет роковете и извинявайте ако ви дразне с дъвката, която дъвча, но това е положението. Пин. Няма проблем, my friend, ако си пин. Добре. Трябва само да сме съсредоточени, да не правим глупости и ще бъдем окей. Най-вероятно Локи. А не, Гърглинг е. Не. Не! Стига бе! Защо? Защо? Трябва да ме тролиш! Писна ми от факането да е ледно, бе, честно. До гуша ми дойде. Рандом такова оборача да направя бати арена. Ами, пореден фейл дейли рън, ще взема да спра да ги правя, защото почна да ми писва от някакви тъпни. Три лос дейлите за... Ами няма спирам клипа, ще направим един лос рън. Мисъл... Уинстрик минус 33 или what? Нямам идея. Дайте да направим един лос рън, защото... Се чувствам депресиран. И... Не трябва да умирам така. Просто трябва да практиквам лост повече. Не може да ме удрят постоянно. Ще почна да игра само да лост. Ще почна да игра само да лост. В Binding of Isaac. Нищо друго няма значение. Той герой е толкова силен. Лети, има Spectral Tears. И на всичкото отгоре има безплатни Devil Dealer. Той герой е толкова силен. Просто трябва да се научи да игра с капаната игра най-накрая. А не да... Преди бях толкова добър, сега съм е бати траша.
Имам чувството, че въобще не се старая да играя добре. Просто трябва да си върнем формата. Правим само един рън, в смисъл до където стигнем. Няма причина да не взема айтема. Това е Lord of the Flies айтем. Тоест ако стигна до Blue Baby и съм Lord of the Flies, това е easy boss, my friend. Ей, мен, ви чакате, че имаме някакви взривоопасни вещества тук, които са потенциално много силни срещу нас. Може би даже трябва да се съсредоточа в това да ги взривя, за да нямам много малки енвита. Защото много малки енвита принципно не е добре. Мидо, не мога повярвам колко слаб съм на Binding of Isaac. Толкова обичах да играя тази игра преди. Сега всичко отида на майната. И тук умирам, да. Ще направя още един смисъл. Не ми хареса този. Просто не е библейско това. Аз забелязвам, удрят ме толкова много, дори рановете, които завършвам, ме удрят толкова много на ранните стейджове. Трябва да се науча да не поемам демидж на ранните стейджове въобще. Аз не се опитвам, разбирате ли? Не се опитвам да не поемам хитове. Просто не се опитвам. Мога да се опитвам толкова повече. Трябва да трайхарда. Тея делита... Чаках играта с нетърпение, за да трайхардя на нея. И какво се получава, че нямам време да трайхардя на играта, която толкова исках да трайхардя. Това не ме устройва, съжалявам, но това не ме устройва. Трябва да трайхардя. Трябва да трайхардя. Ето, вижте, паяка просто скача, аз тръгвам към камък. Той ме удря на камък. И в някакъв момент ти отвам и да там. Много ме яд така, че не мога да игра. Знам AI-а на паците, имам къде да се скрия и не го правя просто. Трябва да се съсредоточа повече. Трябва да съм по-целенасочен в това, което правя. Този е последният тем, в смисъл, ако фелна и това е. А орбитиращите мухи ме зонват супер много. Ето, такива стаи са мега гадни. Няма място в тях. Lemon party. Potty party. Lemon potty. Аре да. Дай ми тази бомба. Дай ми тази тайна ста тука. Дай, тук има тайна ста. Миришеше на тайна ста много. Много мирише на тайна ста. Бомба заключ, not worth, my friend, но ако имам още една бомба, ще убия джиджито. И ако убия джиджито, играта може да се пенсионира. Агресирай ме, паяк. Е, сега това как трябва да ги джукна тука? Всички тези мухи. И как въобще стигнах до това място? Няма пространство. Няма пространство. Пространство няма, пичай. Да видим тук какво може да оцелим. Оцелихме пари, сърца, неща. Пари, сърца, неща. Много добре. Мога да гърмя за Small Rock. Ето, тук няма къде да мина, в смисъл... Те ме набият... В смисъл, просто ще игра и ще стана по-добър, защото вие заслужавате по-добри игри. Айде, пичи, това от мен за днес. Не забравяйте да се unsubscribe-ате след толкова фелнати дейлите и до скоро.